Бялото се маха с бяло. Тоест черната нинджа може да победи само черна нинджа. Само черна нинджа може да победи друга черна нинджа. Значи бялото го махаш с бяло. Не от с обикновената. Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители, в предаването Океан от омраза. Аз съм Симеонка Наталиева и днес в нашето предаване ще ни гостува известната фолк певица дива Турбо Цицо Павлина! Добре дошли в нашото студио на Океан от омраза. Аз съм Симеонка Наталиева. Здравей! Невероятно! Дочухме неотдавна, че вие сте се разделили с вашия дългогодишен приятел, който е работил в столично управление, гробищни паркове и гаражи. Какво да кажете по този въпрос? Моят приятел беше грубаря от Кечъл. Грубаря от Кечъл, уважаеми зрители! Алелуя! Той кърне душата ми. Изотвътре. Искам да разбера откъде влезе той, откъде проникна, за да достигне вашата дълбока душевност, най-ценните пластови. Вече биде. Той така е пролизал отвътре. Излезе вода. Направи една огромна дупка във формата на грубаря. Но как можете толкова безочлива? Вчера ви видяхме на едно парти да се натискате с Нина Николина. Вие сте лесбийка, признайте тук пред нашите зрители веднага. Добре, признавам. Колко лесно се признава, уважаеми, че тя наистина е безочлива. Как ви гледа в очите и ви лъже. Лъже ви. 20 секунди за реклама.